Здравейте, скъпи приятели! В днешното видео ще отговорим на въпроса на една моя приятелка, която ме попита вчера как мога да почистя организма си и клетките си с етерични масла. Аз, разбира се, отговорих, че това е най-лесният и най-природосъобразен начин да го направим. Сега ще ви разкажа аз как го правя. Първо, за да раздвижа лимфната си система, сутрин, когато се събудя, първото нещо, което аз трябва да направя, да си разбъркам една такава голяма кана с вода, в която аз съм потопила ментови и листенца, които съм откъснала лично от моята градинка. Слагаме етерично масло от лимон и мента, изпиваме цялото количество вода през целия ден и подпомагаме лимфната система да се дренира и да изчистим всички си токсини, които са се насъбрали през нощта. Друго, което правя, когато някъде след обяд вече усетя малко умора, така започва вече да ми се спи, много ми се иска така да си полегне, да си взема една следобедна дрямка, но не мога, защото съм на работа, както и вие предполагам, можем да си направим един лек масаж, като вземем едно базово масло и разредим вътре в него розмарин и лимон. По този начин ще масажираме ръцете, ще масажираме дланите си, ходилата, ще масажираме и така ще подпомогнем още повече да изчистим токсините от тялото си. А знаем, когато нямаме токсини в тялото си, ние се чувстваме много по-леки, много по-свежи и така ще преминем през целия ден. Обаче, знаем, че живеем в една много стресова ситуация. Всеки един от нас е подложен на много голям стрес в днешно време. И по този начин ние напълваме съзнанието си също с негативни, токсични мисли. Те също трябва да бъдат изчистени от нашето тяло. Как ги чистя аз? Чисти ги с любимите си масла. Това са тамян и лавандула. Лавандулата ще изчисти чувствата ми и тези негативни емоции, които съм събрала през деня. Ето така с една капица аз ще масажирам областта на сърцето. Така ще обичам хората много по-чисти. И разбира се, за да прочистя и моите мисли, това ще ми помогне тамяна, който ще нанеса на слънчевия сплит и по този начин ще изчистя всички токсични мисли от главата си. Така че, ако и вас ви вълнуват същите въпроси, а и не само такива, всякакви други, отворена съм за тях, абонирайте се в канала ми, пишете ми, обаждайте ми се, желая ви един прекрасен летен ден!